Абе, чекай, абе, дека съм я? Абе, Ропе, стая там, ало, снимаш ли? Чекай, стая тук ще беше, я. Абе, долу пак клекни малко. По-да изправи. Я не, студията го фани първо цели. Ало, Ропе, микрофона. Абе, не! Ало, слушай ли се, бе? Дай, аз имам полагане, дай камерата. Так или от тук? Първо ке ме снимаш мене. Аз ще сборам, после ще снимаме тебе, като се тепам. Почваме. Може да почваме. Ала, слушай ли се моя футборен, бе? И пошъл малко се слуша. Тие кучи до очите ми... Почва да снимаш. Снимаме се от преска глупчо. Дека снима, бе? Се извинувам за грешка. Мала грешка, еби ги. Потиши на судницата. Обвинете от Миладинов Роберто, кривичен по закон 58, член Да те хъча колосом. 92, да те евам вяк. Ich war. Wir waren. Du warst. Ich war. Sie waren. Обвинете от Кябрини казва той in the moment. Чекай, бе, него пак има винетел, той е по-навък. Капичка ти майчина, Чекай. крадеш, а? Чекай. Чакай, колко си? Или вай, нещо. Чекай. Диго, смее се, путите. Чекай, дека. Ало. Стай му, Заболи глава. Снимай го, бе. Фани се шъм. Здраво, студия. О, пробаши го. Знаеш, това беше... Не. О.